Жертвата на вашата агресия твърди, че на Младини е била омъжена за мъж, с когото вие сега си имате джиджи-биджи. Може ли ревност да е в основата на това? Не съм закачала. Защото той ми помага и е дал листовете на ние, да си направи колиба, не си не откранал бетоня, работим на разходки. И на тези години, достойни за уважение, вие се ревнувате? Той ми не е работил. Той ти е дал листовете. Не си открана на баща си бетоня и той си го иска. Бетоня да го и белият бетон. Бидон? Какво съхранява в този бидон? Аз съм се го купила това. Не, това си циментът. Нито съм виждала. Сина ви крадец ли? Не. Вие видяхте ли тази кражба? Не, той баща му го видял и си го вижда. И си го иска. Защо баща му описал къщата на чуж човек? Не на нейния син. Защото баща му го... Той бил баща си и трошил и прозорци и всичко. Всичко. Той биеше баща си на смърт. Но вие набихте ли я нея? Не. Но сте осъдена на 2 съдебни инстанции. Присъдата е влязла в сила. Защото с комански свидетел. Аз имам свидетел друг. Комански свидетел още му няма. Възможно ли вие двете сега да не можете да поделите един мъж? Не ме интересувам, нека не го. Аз съм се развила 80-те. Че ми помага. Зави се, разберете. Зави се. Ангелина съперница ли ви? Ама тя работи с мен на разкупките и всеки ден се заяжда се сестра и пияна. Питай ги дали работи някой пред тях. Сайди свирите тя. Не щат ги хората да работят. Само двете работят. Не ги щат. Тебета не искат. Кой работи пред тях? Коя от двете е по-конфликтна? Скандалджийка. Тя вината. Тя си фъти алкохол в чая идват пиени на работа. Кой? Никога не потребисвам алкохол. Никога ти си пиян. На работа сериозно. Как разбрахте, че е пияна? Какво в поведението ви издава? Да пием кафе и виждам кафето, чашата и чая. Минавам покрай нея, не мерише на чай, не мерише на алкохол. Но Виолета, за какво точно ви завижда? Завист. За какво? Защото мъжа ми помага и ми стяга. Печела! Тя не печели, аз печела. Разбирате ли? Завист! Какво спечелихте от Милен? Парите му? Сърцето му? Сърцето му, работата му, всичко! Всичко! Като заговорихте за него и започнахте да сияете. Слънцето си го обичам.